Кажете, господин. Може ли да ни кажете няколко думи, защо сте днес тук? Днес сме тук в подкрепа на едно момче, което е абсолютно жертва на ситуацията в момента в България. Момчето удари на полиция. Ами, не се разправи. Не се разправи. За това сме тук. Това протестираме. Не само да се снима, а да се обърне внимание. Младите да останат. Че останахме без народ. Не е бил агресивен към никой, който не го е провокирал с нещо. Сега какво искате да кажете с този ваш протест? Искаме да кажем, да го защитим, защото тази лекарка не е в правото си така да го обижда. Но представете ли си едно дори да е дете била на работа, тя е да се длъжностно вкара лице. в... Няма право според мен да тя да се етикета отнася съден. така